И фактически, когато неговото интервю при вас се случи, аз бях в Швеция, във връзка с ядреното гориво, което се произвежда за пети блок от компанията Westinghouse. И бях с една парламентарна делегация. Аз, честно казвам, не съм гледал интервюто. Нямам идея, но те ми сигнализираха, че има служител, който е на АЕЦ „Козлодуй“ и който изразява, нали, съответно, нали, правилно, той си има мнение, професор Касчиев, и трябва да му се слуша мнението. Има ли развитие, няма ли да има развитие? Защо го уволнихте след интервюто му при нас, господин Николов? Ами след интервюто аз се запознах всъщност, че той ми е служител и фактически... Вие не знаете, че той работи в АЕЦ, така ли? Ами честно казвам, не знаех. И сега гледахте това интервю. Моля? Като изгледахте интервюто му, какво си казахте по отношение на аргументите му? Просто открихте, че работи и го уволнихте. Ама казахте, че нарушава и етичния кодекс. С какво наруши етичния кодекс интервю, което не сте гледали, господин Николов? Открих, че не работи. Не, аз ви казах защо, какъв е мотивът. А иначе тук дадох, нали, все пак да проверят само при вас ли е дал интервю. Казва се, че доста интервюта е дал. А защо го проверявате за това дава или не дава интервюта? Защото е в болничен. Добре, ама болничния, знаете, че той не е свързан с легнал на легло и не мърда от него. Има ли забрана да дава интервюта в договора му? Няма забрана да дава интервюта. Има ли забрана да изразява свободно своето експертно мнение? Вижте, аз ако исках, понеже виждам на къде ме тикате във връзка с свободата на словото и дали съм го уволнил заради това, защото е изразил мнение, ако исках, предполагам, че щях да го извикам и да поговоря с него на база какви тези дава и дали противоречат на тезите на работодателите. Доста по-еднозначен е сигнала, като го уволните просто.